Инвестор БГ. Цената на криптовалутите продължава а, свободното си падане, разбираш ли, постват от Инвестор БГ. 400 лайка. Какво се а, случва? Купачите произвеждат борсите, надуват цените, рекламата за криптото за богателите започва да се върти по всички медии, балъците купуват на връх, а в същото време разни купачи и хедж фондове разтоварват и накрая шараните плащат сметката. А, и аз все пак не мога да схвана криптовалутата изкуствена, без обезпечение. Шикайщи ти българския лев има обезпечение, няма обезпечение, е Създаване, за да избегне държавите. Знаете ли какво означава обезпечение? Ако някой ще каже няма, то той има обезпечение еврото. Добре, човек. От какво се обезпечава? Не можеш да ми кажеш от економиката. От е... активите на правителството. Ой. Ма умен ли си? И аз мога да също да биткоин. Обезпечава се от моя труд, от моите умения. Like, hello. Исти... Обезпечаване означава зад лев да стои злато. Зад лев да стои нефт. Зад лев да стои дърво. Това е обезпечаване. Всичко останало е social construct. Това е добра новина. Все някога бълъците трябва да разберат, че са инвестирали в пирамида. Крайно време беше да се пукне този балон. Всичко големи разбирачи, които хранят биткоин сега в следващия булмаркет. маркет. И ако бях купил биткоин на 15к, сега ще се си купя къща. Може ви глупаците най-после са се осъзнали. Браво! и така нататък, и така нататък. Това е положението, пиче, докато едни виждат смисъл в биткоин, други не виждат. Докато едни, дни... ако не може да кажеш на колко време е блока и защо е избран на толкова време да бъде блока, ако не може да обясни Аджаба, нали, какво е Lightning Network и как работи, ако не може да обясни Аджаба, примерно, а, защо купаенето на биткоин, който хаби много ток, може да бъде и положително, нещо не само отрицателно, нещо и съверете губернатора на а, Тексас, привеста всички купачи при него, значи е просто някакъв чукондур.